Хайде, стихотно. Ей, бе, чуе. Ей, чу брата, бе, чуе. Така. Сега, дайте полицията и почне да знаете на хората. Чакай, Пешко. Дайте пред тия хора, които не ги обичат, на техния. Да, чакай, има сирета всичко, спокойно. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе, Царе небесни, утешни души истини! И железачи и вся изпълняй сокровищите благих и жизни подателю! Прииди, всевичък ни очистени от всякия скверни и спаси блажи души наша, Отче наш, и же си на небесех, да свети Тие име Твое, да прииде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам дълги наша, яко же ми оставляем дължником нашим. И не веди нас по изкушение, но ни избави от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и във вечни времена. Амин. Господи, който всичко си направил с думата си и си заповядал на земята да произрастява многоразлични плодове за наша наслада и храна, който трите отроци и Даниила, когато са били в Вавилон, си показал по-светли от тези, които били хранени с изкуствени ястия. Сам се благи и царю, благослови това коливо, тези храни, смесени с различни плодове и семена, и освети тези, които ще вкусат от тях, защото за Твоя слава и в чест на свети Теодор Тирун те се предложиха на Твоите раби Петър, Здоми Чеда и всички благочестиви християни от село Осенов Лак за тяхно телесно здраве, душевно спасение и благополучно използване чрез Господа нашего Исуса Христа. И Тъй всеблагий Боже, изпълвай всички молби на тези, които извършват този спомен. Нека той им бъде за спасение. Дарува им наслаждение с Твоите вечни блага. Дарай молитвите на Пречиста Владица, наша Богородица и Пресна Дева Мария. И на свети Теодор Тирун, чиято памет извършваме днес, защото Ти си, който благославяш и усещава всичко. И затова прославяме Тебе, безначалния Отец, с Твоя единороден Син и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега, винаги и във вечни времена. Амин. Христе Боже, благослови ястието и питието на Твоите раби и го умножи в този дом, в това село и в целият Твой свят, защото си благословен сега, всякога и във вечни времена. Амин. Както капката мая подсилва десетки литра с млеко, така и нека капката храна, от която ще вкусите днес, да даде здраве на всички и всеки един дом от това село и в целия район. Господин Ненков, благодаря Ви и нека това бъде традиция и за бъдеще и от младото поколение. Заповядайте и на здраве на всички. Добре, че живи здрави. Моля.
Seni